Сигурно вече сте чули новината. Животът е само миг. Всяка секунда е туптене на нашето съществуване. Животът е пътешествие, каскада от моменти, всеки от тях мимолетен, но дълбок. Носим се през сенките на вчерашния ден, несигурността на утрешния. Търсим в лабиринта на ума си, през мъглата на желанията. Годините се размиват като стара филмова лента, цветовете избледнели, спомените преплетени. И тогава, в сърцето на гората, сред паднали листа и древни шепоти, се натъкваме на ключ. Той блести със същността на времето, украсен с историите на поколения. Този ключ, прост, но сложен, крие тайната, която копнеем да разгадаем. В ръцете ни се усеща като съдба, като цел. Той отключва истина, скрита във всички нас. Щастието не е дестинация, а откритие. То вирее в тихите моменти, в простите радости, във връзките, които ценим. Така че, прегърнете своето пътуване, защото в търсенето може да откриете ключа към собственото си щастие. Открийте ключа към щастието в живота си.